Birinci soru sana bu turnuva kaçıncı kez katılıyorsun? Bir kez пита от колко време, от колко години участва тук. За първа година участва на Представете го, човек. Генджай Менге, национален състезател на Турция. Трето място за юноши, старша, за юноши и младша отборна е печелил, заедно с Бек Фей, европейски шампион за кадети, под ръководството на китайски треньор. Сега в момента е под моя ръководство, в голямата община на Истанбул. Kaliteli Bulgar oyuncular var. Bence eğer ödülü biraz da arttırırlarsa çok da büyük bir turnuva tur olabilir mesela. Много качествени и технични български състезатели участват в този турнир. Аз мисля, че ако се увеличи малко наградния фонд, мисля, че ще участват много повече добри играчи от Европа и така ще израсне нивото на турнира. Кой според него ще стане първи на Open турнира? Sence bu Open'da kim birinci olur? Tabii ki de öncelikle en büyük favori kendimi görüyorum. Аз разбира се викам първо себе си. Benden sonra da Petko olabilir mesela. Çok hırslı görüyorum onu. Yani eğer tutturursa Петко може да е един от претендентите. Много, така го виждам, физически здрав, технически много. За румънеца Rumeni için ne diyeceksin diyor? Bunun için bence geçen sene duyduğuma göre 3 tane işte 16'dan maç almış. Bu sene o kadar şanslı olacağını sanmıyorum. Аз имам информация за миналогодишния турнир. И разбрах, че 3 поредни загубени срещи спечели. Аз мисля, че този път няма да има По-високо. по-високо малко. Аз нали мисля, че няма да има това щастие. Миналата година нали малко и шанс срещи, които ги е загубил да я спечели. Как му се струва нашия турнир тук в България в сравнение с другите турнири? Senin çok turnuvalara katıldığını biliyorlar. Yani pro turnuvalara, milli takımlar, işte büyük turnuvayı nasıl görüyorsun? Ben yaz döneminde seneye Süper Lig'e ve Danimarka'da olan 17-21 arası Ekim'de Avrupa Şampiyonası'na hazırlanmak için bu turnuvayı seçtim. Bence o anlamda benim için iyi olabilecek bir turnuva. Yeni sezon hazırlanmak için. Аз този турнир го виждам за много такъв пълноценен и много полезен за моята подготовка. Аз в момента се подготвя, това е така първоначална подготовка за шампионата, за Суперлигата на Турция и за Европейското първенство в Дания. Така начало. Накрая да кажа някакви съвети, които може да даде за бъдещи турнири тук относно организация или нещо такова, според него би допринесло за турнира да стане още по-добър. Bu turnuvala ilgili ne önerilerin var? Yani nasıl görüyorsun daha iyi, nasıl olabilir? Senin fikirlerini almak istiyorum. Tabii ki de biraz önce söylediğim gibi ödül artırılması gerekiyor. Yerlerde biraz yerler kayıyor, ona da flex koyulursa bence hatta biraz da reklama ihtiyacı var tabii ki de. Avrupa'da. Ne? Reklam. Yani Avrupa'da ya da ISTF onayda. Както вече казах, първо вика, мисля, че трябва националния фонд да се случи, да се намерят повече спонсори. Второ, залата е прекрасна, много ми харесва, просто той за първи път вижда такъв вид зала. Само вика, пода трябва да се системи чуки. В смисъл такъв няма да хвърлят много средства, пода се купува, по време на турнира се слага и след турнира пак се прибира. Всички държавите нали, използват това нещо. Ama bence bu sistem çok iyi yani. Hakem yok, biz hakemiz daha çabuklaştırıyor yani. Hızlı oluyor maçlar. И хареса ми също ми направи впечатление, че самите състезатели се съдействат и така много по-бързо става. И в една приятелска обстановка се провежда турнира. Това подпомага нали, връзките, така, социалните връзки между състезателите. И е много добро съчетание между отдих и спорт. Ами да кажете няколко думи за вас, вашата работа. Аз съм по рождение от България. Училнат съм, както знаете, науката на тениса. Заедно с Гергелчева съм бил в един отбор, съм израснал. От 15 години съм в Турция,
Като в началото бях сключил договор с Фенербахче. 7 години бях старши треньор на Фенербахче, вече 12-та година съм треньор на турския национален отбор. Работя в момента в най-добрия клуб на Турция, заедно с Генчев в отбора, двама китайци, един от които Бора Банк е в момента на Олимпийските игри, спечели квота за Олимпийски игри. Имаме голямото желание и амбиция тази година да се класираме в първата четвърка на Европа за европейските игри. И треньор съм на национален отбор. Радвам се, че преди една седмица завърши европейското първенство в Австрия, в Виена. И радостен съм, че моя състезателка спечели медал на смесени двойки. Дамла Узел. Спечели на медал. Осмица имаме на двойки, турски национален отбор, 16-ца. И така отборно имаме прилично представяне. Се надявам за по-добри успехи. Благодаря много. Аз благодаря. Thank you very much.